И здравейте на всички хора, аз съм Симеон и днес ще ви науча как да редите пирамидс или на български пирамидата на Рубик. Нека първо да ви запозная с парчетата, както виждате, ето това тук са глите, които могат да се наредят с едно или две движения. След това, ето това са ръбчетата, които са между ето тези парчета. Ето тези парчета, тук са центровете. Сега, след като ви запознах с парчетата, нека да го разбъркаме и да го наредим. След като сте го разбъркали, трябва да събереме центрове с едни и същи цветове на едно място. Тази стъпка е интуитивна и може да си измислите сами, но преди това трябва да се оправят ъгълчетата, което е елементарно. Аз мисля да започна от жълтия цвят, защото е неутрален цвят на пирамидс. А и все пак това е видео за начинаещия метод и повечето начинаещи започват с жълтото. Ето така, и трябва и ето тези центрове. След като сме готови с ето тази стъпка, както знаете и съм ви показвал в туториалът ми за 2 по 2 и 3 по 3 по начинаещия метод, се прави първата страна и първия ред. Затова и тук ще направим така, но тук е малко по-различно. Примерно, трябва да сложим това парче жълто и синьо, но синьото трябва да си е при неговия цвят, а именно синьото. Да качим това, да го върнем, да го завъртим на тук и да свалим. И правим същото и с другите цветове. Тук имаме зелено и жълто. Зеленото трябва да дойде при зеленото. Завъртаме, качваме, връщаме и сваляме. И ни остана да сложим само ето това парче. То се слага по същия начин. Тук имаме червено, трябва да е при червеното, червено и жълто. Да вдигнем, да завъртим на тук и да свалим. И тук ни се получи ето тази странна ситуация, която всъщност се оправя много лесно. Трябва да завъртите и да намерите едно парче, което да си пасне на мястото. И трябва да направим типър формулата, която съм я показвал при 2 по 2. А именно ето тази. Ето тази формула, където се разменят ето тези две парчета. Трябва да я направим и ето тук. Но не както е. Ами трябва да направим първо това, да свалим и лявото вместо предното, защото ако завъртим предното няма да се получи. За това е лявото. Два пъти завъртаме на тук, сваляме, връщаме, качваме, завъртаме на тук, сваляме и връщаме. Ако не ви се е наредило, просто трябва да повторите формулата. Всъщност понякога може и да се нареди. И както виждате, се оправиха. И сега получихме ето тази ситуация, където имаме две обърнати парчета, ето тези. И тук трябва да се направи един друг алгоритъм, който пак не е труден. Сваляме лявото надолу, сваляме дясното, качваме, обръщаме пирамидса, качваме, сваляме и сваляме. И както виждате, го наредихме. Също, ако го усвоите и да го правите бързо, можете и за секунди да го направите. Затова, ако съберем над 50 харесвания, ще направя туториал и как се реди пирамидс за напреднали. Това беше всичко за днес. Аз бях Симотрикс и ще се видим следващия път.